Какво е растително мляко и как да си направите? Растителното мляко е напитка, направена от ядки и семена, които не съдържат животински продукти, но по цвят и консистенция наподобява животинско мляко. Растителното мляко е здравословно и полезно, с високо съдържание на витамини и не съдържа лактоза. Има различни разновидности, които да се направи растително мляко. От овесени ядки, чия семена, тиквени семки, конопено семе, бадеми и други. Как да си направите бадемово мляко? Нужни са ви 100 г сурови бадеми и 1 литър вода. Накиснете бадемите за една нощ, измийте ги, сложете ги в блендър, добавете 1 литър вода и блендирайте за 2-3 минути до получаване на гладка бяла течност. След това прецедете през цедка или тензух. Може да овкусите готовото мляко с малко мед и канела по желание. Съхранявайте ядковото мляко в стъклено шише в хладилника. Издържа от 2 до 3 дни. Запазете това видео, за да направите тази рецепта.